Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV от 16 до 22 февруари. Високите температури през първата половина на месеца активизираха вегетационните процеси при зимните житни култури в полските райони на страната. Вследствие на това зимуващите във фаза трети лист посеви на места в Дунавската равнина и в южните райони встъпиха във фаза братен. По-рано от обичайните срокове при рано цъфтящите овощни видове бадемка и сия праскова череша е регистрирана фаза на бъбване на пъпките. Очаква се средноденнонощните температури отново да бъдат над климатичните норми. В края на второто и началото на третото десетдневие при пшеницата ще се наблюдава фаза трети лист и начало на фаза братене. Съществени валежи не се очакват и ще може да се извърши подхранване на есенните посеви с азотни минерални торове. Провеждане на предсеидбени обработки на площите, предвидени за засяване с ранни пролетни култури – фи, овес, грах, пролетен ечемик. Условията ще бъдат подходящи за извършване на разидби в лозовите и овощните масиви и приключване на зимните растителнозащитни пръскания при овошките. През втората половина на февруари трябва да се извърши обследване на есенните посеви за вредители, обикновена полевка и житен бегач, и при численост над прага на икономическа вредност е необходима навременна растителна защита. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV!